И здравейте хора, аз съм Стаската и днес ще играем в един различен сървър, който сега не сте го виждали. А това е именно София Крафт. Той сървър, София Крафт. Нали? Така, това е моето хоме. Днеска влезнах в него и се поразвих малко. Нищо особено, тук само по-да съм направил за сега. Материали, тук имам някакви прочетворки. В смисъл те много ли се гледат. Тук са някакви материали ендър честове. Дайте сега да напишеме да кажете на YouTube. Кажете си на YouTube. Така. Казах ахи. Така, нека да се легай. Значи, сега ще играем в този сервер с Лора. Ще покажа сервера, ако иска, нали, ако си играе в такъв сервер. В този сервер за Faction. До сега не сме играли за такъв сервер. До мен този сервер ми фана окото. И викам, дай да снимам него да игра нещо. Видях едно интервю. И затова ми се изкефи сервера. В другия епизод сигурно ще направим някакво ревю на сервера. Това е само едно информационно клипче. Нали, само да ви кажа с кой ще играя, какво ще играя. Да, и Лора ще снима в този сервер. Все пак знаете, че качвам в един канал. Това беше от мен. Надявам се да ви харесало. Абонирайте се. Чакай. Абонирайте се, харесайте. Опа. Чакайте да го напиша, ще ви кажа. Така, абонирайте се, харесайте, дайте положителен коментар, споделете и се веселете. До